какво ще предложи Лудогорец. Ще остане ли резултата 0-0. Удар към вратата, спасяване на Томов. Казах ви, че тук може да се... Атака обаче за домакините. Собреро търси позиция за изстрел. Собреро, Кристиан Томов се намесва. ЦСКА имаше много високи шансове да грабне титлата. Удар сега към вратата, спасен от Кристиан Томов. Молджан Лугакоя центрира там отбраната за Леон, не се справи по най-добрият начин. Това обаче направи Кристиан Томов. Първото Боренци продължават към Антон Недялков. Ето го центрира, удар към вратата, спасяване на Томов. Да видим при добавката, но такава няма да има. Един от най-силно представилите се на терена. Станислав Маламов стреля, спасяване на Томов. Наказателното поле. Точно това прави. Кристиан Томов трябваше да се намесва. Тук и центрирането. Ключова намеса от Дани Мартин, след това и Кристиан Томов. През септември започва по-активно матч сега. Меко центриране на Георги Върбанов, боксира Кристиан Томов. условията на двубоя, по-активни домакини. Може би не чак толкова добра подредба от страна на Кристиан Томов на футболистите пред него. Медина с центриране, което не представлява проблеми за Стража. Николаев получава топката. Подаване в наказателното поле. Кристиан Томов със сигурни ръце. Веднага. Между Цонев, Илиев и Масиел. Масиел сега пуска извеждащо подаване към Елиаш Франко. Кристиан Томов стига пръв до такива ситуации. Ето това е нещо по-различно. Кристиан Стоянов към Кристиан Баов. Много бдителен в ситуацията. Кристиан Томов напусна вратарство. От присъствието на само няколко метра. И ако говорим за добро представяне в дефанзивен план, от ЦСКА 1948 има